Бързо за новите, споменавам, вътре в канала има плейлиста, която се казва Започни тук. Вътре в тая плейлиста Започни тук, ни говорим за лонгване, за шортване, за не знам си какво. Това, което говорим е какво е блокчейн. Какво е, мога ли да купя примерно 100 лева биткоина, не е, нали, един цял биткоин, който струва не знам 100 000 лева. Защо програмистите работят безплатно над биткоин? Продължаваме на тол. Може да се каже, че биткоин е дефлационен. Какво е флашлон? Кой определя цената на биткоин? Какво е 51% атака? Колко точно е сигурен биткоин? В смисъл, може ли да бъде хакнат и така нататък? Всички тия важни, важни въпроси, Халфини преди малко видях. Какво е маркет кап капитализация? И така нататък. Всички тия важни въпроси, които всеки един нов си задава, от рода на нали, дайте ни друг какво и така нататък, тук са отговорени, те вече са 400 клипа, когато се изгледат първите 200, като стигне до последния, тогава, hello, тогава, зареждат и другите 200, имаме там, истории, Arbitrum Layer 2, не знам си какво, живеем в планово стопанство, заслужаваш ли криптопечалби, виждам тук някакъв клип. Всички биткоини в един кит, какво? Ага, дали е възможно един кит да изкупи всички биткоини, нещо такова. И така нататък, и така нататък. Горещо препоръчвам абсолютно всички нови да изгледат, започни тук плейлистата. Както и плейлиста с подкасти. Скролнах до най-долу, значи това са 82 клипа, 82 подкаста, които са, как да кажа, безценни. Те са записвани последните 2 години. Няма значение, че съдържанието е старо, то трябва да се изгледа. Има много какво се получи човек от него. Виждаме първи епизод, втори епизод, трети епизод, седми епизод, така нататък на подкастите. Ужасно много. Има на тема данъци, има с най-различни интересни гости, има подкасти. Тук видях Виктор Георгиев, с него да гледате подкасти и така нататък. Горещо препоръчвам да се гледат всичките подкасти до един, за да се вземе, как да кажа, максимално да се вземе от канала, от това, което има да предложи. Като отново, нали, наблягам, подкастите не са на тема сега да ти се шилват някакви проекти, да се казва купи това, купи онова, нали? Всеки сам си решава какво да купува, какво да не купува, парите са си твои, печалбите и загубите са си твои, съответно подкаст са на тема образование, а не на тема финансови съвети.